Новото Народно събрание трябва да се свика в едномесечен срок – до 4 май. Конституционната процедура по формиране на правителство е ускорена и може всичко да приключи до месец и половина. Категоричен е бившият конституционен съдия професор Пламен Киров. Обикновено става на втората седмица след изборите, когато Централната избирателна комисия е обявила изборния резултат, публикувала в Държавен вестник всички имената на всички 240 народни представители. На първото заседание Министерският съвет подава оставка, но продължава да изпълнява функциите си. И президентът започва консултации с парламентарните групи. Най-голямата получава първия мандат за съставяне на кабинет. Ако не го направи до 7 дни, мандатът отива при втората по големина парламентарна група. Не виждам как първата политическа партия, при положение, че всички други отказват да включат коалиционно споразумение с тях, може да излъчи самостоятелно правителство. Ако и втората не успее, президентът вече има право на преценка. Третият опит може на третата по численост, може и на шестата. При три неуспешни опита за формиране на правителство, президентът насрочва предсрочни парламентарни избори и назначава служебно правителство. Ако се стигне до служебен кабинет, изборите ще бъдат някъде към средата на юли месец. Не може да ги, ги разтягаме. Компромис ли се прави ли на нова процедурата, пак служебен кабинет и пак? Ами да, всичко се повтаря. И най-накрая политиците трябва да разберат, че трябва да се търси изход от тази ситуация, защото става въпрос за важни неща, а не за техните емоции, за техните предпочитания. Ние имам чувството, че те се държат все едно, че са деца в детската градина. Но все пак децата в детската градина вече разсъждават. Докато в яслена група, нали, там се движат от емоциите, от желанията си, да може би сме в яслената група. Професор Киров прогнозира. Ще има предсрочни парламентарни избори. Дано да бъда опроверган, но за съжаление напоследък винаги съм лош пророк. За новините ОНР, Теодора Георгиева.